Казвам се Лиляна Димитрова. След дълго лутане и нужда вече от специална помощ от протези да мина вече към импланти, имах едно предложение, което беше за частични свалящи се протези, но това не ме удовлетвори. Продължих да търся и в интернет намерих доктор Вълев и така на имейл записах, че имам нужда от помощ. Те много бързо реагираха, отговориха ми. Имах вече час за посещение и предложиха ми план за лечение, което много ме удовлетвори. Поставихме първите импланти, така със страх малко как ще се чувствам, дали ще бъде като частичните протези, които съм имала, защото с тях не можах да свикна. И невероятно, но след поставянето на имплантите вече всичко много се подобри, като хранене, като общуване, като това е, което мога да кажа, и ако някой просто има нужда да си постави на време имплантите, защото е хубаво човек да има информация и да знае, че с тях е чудесно.